Здравей, благодаря ти, че си тук. Днес не идвам да ти продавам нещо. Идвам да ти разкажа една история. Моята история. И може би, ако нещо от това, което чуеш, докосне сърцето ти. Не е случайно. Дълго време, както и много други хора, търсех по-естествен, по-смислен, по-любящ начин да се грижа за здравето си. Пробвах неща, проучвах, съмнявах се, разочаровах се. И един ден чух за едни малки пластири. Без лекарства, без химикали. Една патентована технология, която активира естествени и биологични процеси в тялото, приспани от прекомерната употреба на медикаменти само чрез светлинната енергия на самото тяло. Първоначално звучеше странно, признавам си. Но нещо ме привлече. Едно усещане сякаш нещо вътре в мен прошепна: пробвай, чуй тялото си. И го направих. И тялото ми отговори. Постепенно, ден след ден, започнах да усещам повече енергия и по-малка нужда от лекарства, повече яснота, по-малко болки. Не беше само физическо. Беше и емоционално. Започнах да се свързвам отново с части от мен и с биологични функции, които сякаш бяха заспали, потиснати, вцепенени. И тогава осъзнах. Не ставаше дума само за облегчаване на симптоми или болки. Ставаше дума за събуждане на нещо, което е било заспало в мен. Онази вродена интелигентност на тялото, онази сила, която всички носим в себе си, но често забравяме или дори не знаем, че съществува. Така започна моят път с LifeWave. Не като продукт, който се продава, а като инструмент, който се споделя чрез личен опит, свидетелство и от сърце. Защото това, което ме развълнува най-много, не беше само това, което усетих аз. Беше това, което започнах да виждам у другите. Хора с хронични болки, с фибромиалгия, с дълбока умора и много други състояния. И изведнъж те имаха друг вид, друг поглед, друга надежда. За това съм тук. Не за да те убеждавам, а за да ти покажа една възможност да забавиш процесите на телесно износване и да активираш механизмите на саморегенерация. Една възможност, която, както на мен, може и на теб да помогне да се свържеш отново със своето здраве, своята енергия и своето предназначение. Нека сега погледнем нещата от една по-техническа и професионална гледна точка. LifeWave не е магия. Това е наука, приложена в полза на естественото здраве. Това е резултат от над 20 години изследвания и патенти в областта на фототерапията и клетъчната биостимулация. Но какво точно означава това? Означава, че тези малки пластири, когато се поставят върху кожата, или дори върху дрехата, взаимодействат със светлината с инфрачервената енергия, която човешкото тяло естествено излъчва под формата на фотони. И я отразяват в много специфични честоти и вълни, за да стимулират определени акупунктурни точки или биоактивни зони. Не съдържат лекарства. Не съдържат вещества. Не проникват през кожата. Не вкарват нищо в тялото ти. А какво правят тогава? Действат като вълнова инструкция. Като напомняне към тялото ти: събуди се, активирай се, регенерирай се. И най-впечатляващото е, че един от основните пластири X39 стимулира производството на протеин, наречен ZHKCU, медпептид, който е пряко свързан с възстановяването на тъканите и активирането на собствените стволови клетки на организма. Ето тук се крие голямата разлика. Докато много външни терапии се опитват да заместят, липсващото LifeWave активира това, което вече имаш. Не е зависимост, а пробуждане. Тази технология е изследвана, документирана и публикувана в публично достъпни клинични проучвания. Наблюдавани са подобрения в нивата на енергия, намаляване на възпаления, ускорено зарастване на рани, качество на съня, ментална яснота, физическо възстановяване, регенерация на тъкани и органи. И още. От превантивна гледна точка тази патентована технология има неоценима стойност. Защото не чакаме да се разболеем, за да действаме. Действаме преди това. Подкрепяме тялото в неговите естествени процеси на саморегулация и възстановяване. И това е нещо, което всеки човек заслужава да познава, независимо дали е здравен специалист, интегрален терапевт, спортист, възрастен човек или просто някой, който иска да живее с повече жизненост и по-малко болка. Разбира се, не замества медицинските лечения, но ги подпомага, усилва и омекотява. А в много случаи дори ги прави излишни. Защото когато тялото е активирано, балансирано и с пробудени вътрешни ресурси, то точно знае какво трябва да направи. Отвъд физическото тяло има още нещо. Нещо, което всички усещаме, дори когато не можем да го обясним с технически думи. Енергия, връзка, информационно поле, което поддържа всичко, което сме. И именно там LifeWave докосва нещо много дълбоко.
Когато започнах да използвам пластирите, не почувствах само физически промени. Почувствах, че нещо се подрежда вътре в мен. Сякаш тялото ми, умът ми и енергията ми започнаха да вибрират по-ясно, по-синхронно. И не бях единствената. Много хора го описват по същия начин. Чувства на вътрешен мир, на повторна връзка с себе си, на яснота. Изведнъж спят по-добре. Дишат по-дълбоко. Тялото се отпуска. А с него и душата. Може би защото тялото спира да се бори и започва да сътрудничи. Може би защото, когато помагаме на нервната система да се балансира, се подреждат и нашите емоции. Аз вярвам, че е така. Вярвам, че тялото не е отделено от душата. И че когато активираме естествената си сила за самолечение, отваряме вътрешни врати, които дълго време са били затворени. И тук искам да споделя нещо много красиво. Има хора, които поставят пластирите не само заради здравето, а като част от своята духовна практика. Преди медитация, по време на йога, в моменти на дълбока интроспекция. И усещат, че всичко тече полесно. Защото тази технология не пречи, не налага, не насилва. Тя само предлага, само стимулира, само събужда. Като шепот от светлина, който казва на тялото ти: ти знаеш как да се върнеш в своя център. Аз само ти напомням. И за онези от нас, които вярват в силата на намерението, в езика на фините тела. LifeWave се превръща в мост, в канал, в инструмент, който уважава и подкрепя. Инструмент, който предпазва от болести и усложнения. Инструмент, който ни връща към естествения ни ритъм. Инструмент, който заслужава внимание, защото здравето няма цена. Или по-добре казано цената, която струва, губи всякакво значение пред стойността, която носи. Сега искам да ти говоря за нещо, което също е част от благополучието. Икономическото спокойствие. Защото здравето не е просто липса на болест. Здравето е и да можеш да живееш със свобода, с избор, с достоинство. Много хора ме питат: колко струват пластирите? Ти ли ги продаваш? И моят отговор е ясен: не, аз не продавам нищо. Аз препоръчвам. Споделям своя личен опит и свидетелство, това, което ми помогна на мен. И ако някой се заинтересува, му показвам как може да си ги поръча директно чрез моя личен линк, който е уникален код, предоставен от официалната компания LifeWave. Това е много важно. Всеки човек поръчва за себе си или за близък човек директно от компанията, която е създала тази патентована технология. Не купувате от мен. Няма посредници. Това е лична, целенасочена и прозрачна покупка, направена благодарение на препоръката на човек, който вече я е преживял. И когато някой използва моя линк или код, LifeWave разпознава, че аз съм човекът, който те е информирал, насочил и споделил тази възможност. И за това, като жест на благодарност, компанията споделя с мен част от своите печалби. И тук идва нещо още по-силно. Ти също можеш да имаш свой собствен код. Както аз имам мой, така и ти ще получиш свой, ако решиш да си откриеш акаунт. И ако един ден споделиш своя опит с някой друг. И този човек реши да поръча за себе си или за своето семейство. Компанията ще благодари и на теб. Това е мрежа от честни, човешки, прозрачни препоръки. Без складове, без натиск, без нужда да продаваш нищо. Един човек, който помага на друг човек. Терапевт, който подкрепя своите пациенти. Майка, която препоръчва на друга майка с любов и уважение. Няма началници. Няма месечни изисквания. Няма задължителни квоти. Само реален опит, който може да донесе здраве, спокойствие, изобилие и експоненциално нарастващи пасивни доходи поради нарастващото глобално възприемане, осъзнаване и прилагане на този патентован технологичен инструмент за здраве. А в тези времена, възможността да изграждаш доходи по този начин, без да предаваш своите лични човешки ценности, е истински дар. Затова LifeWave не е просто здраве. LifeWave е и свобода, и възможност. Ако си стигнал, до тук, благодаря ти. От сърце. Защото не е малко нещо да се отвориш и да изслушаш нещо ново, различно, дори предизвикателно за рационалния ум. Днес живеем времена, в които здравето вече не може да се отлага. Профилактиката вече не е лукс. Тя е необходимост. Замисли се. Живеем заобиколени от вредни фактори. Ултрапреработени храни. Изкуствени отсветители и консерванти. Замърсен въздух. Вода, пълна с пестициди и микропластмаси. И всичко това тихо, ден след ден, изтощава организма ни. Затова все повече хора търсят алтернативи. Безопасни, естествени, ефективни. Аз намерих в LifeWave един отговор. Не единственият, но много специален. Технология, която уважава тялото.
Активира това, което вече сме. И го прави по прост, достъпен и естествен начин. Но отвъд самата технология, намерих общност. Мрежа от събудени, осъзнати, щедри хора. Хора, които споделят опит, а не натиск. Които говорят от сърце, не от търговски скрипт. И това е, което искам да ти предложа днес. Възможност да се опознаеш по-добре. Да се грижиш за здравето си по нов начин. И ако усетиш, че ти резонира, да изградиш нещо, което подкрепя и твоето икономическо благополучие, и личната ти свобода. Не е нужно да знаеш всичко още сега. Просто направи първата крачка. И стъпка по стъпка ще научаваш. С помощта на другите. Слушай тялото си. Питай. Пробвай. Почувствай. И ако нещо в теб прошепне, да. Тук съм, за да вървим заедно. А ако не сега, тогава кога? Подходящият момент тихо отминава и не се повтаря. Ако ти не действаш на време, друг твой близък ще действа. И вместо ти на него да си му го бил предложил, той ще ти го предложи в последствие на теб поради това, че ти си закъснял, не осъзнавайки значението на своя момент. Можеш да посетиш моя линк, за да научиш повече или да поръчаш директно от компанията. lifewav.com/28968221. Изборът е твой. Аз само споделям. И ако моят личен опит може да ти помогне и на теб, тогава всичко това вече има смисъл. Благодаря ти, че беше тук. Благодаря ти, че отвори сърцето си. И дано тази светлина, тази малка светлина, събуди нещо красиво и в теб.